две линии. Така се казва играта, която ще играем днес. Не, нищо друго не искам да кажа всъщност. Две линии. Това е. Трябва да разберем каква е историята на играта и някаква тайна в играта. Също така трябва да има easter egg, ако сме много големи фенове на хорор игрите, така че нека видим дали може да го намерим. Или ако вие знаете какъв е easter egg, може да напишете в коментарите и също така ме продължите други игри, които да играем, защото това е страшна игра. Но нека да цъкаме play. Две линии. О, на play имаше и на out. На quit по-точно има две линии. Добре, харесваме. Ама да, two tender lines. Две май крехки трябва да се преждат. Tender lines. Две крехки линии. Carefully drawn. Внимателно рисувани. Къде? Аз ли ги рисувам? Two for life. Две за живот. Добре, две за живот. Two for death. И две за смърт. Това прави четири линии? Или ако две линии, може да означава две неща? Дязвам. Оп, добре, вече сме в играта. Играта се казва две линии, но вие може да ставите много харесване на това видео и също се абонирате да станете Haribo в Sunday Heavy Man Haribo Merch, а в JBLG може да спойте кода за кода Хари за 5% бонус на мания чай, че малко тук се шокирах, като видях къде ставаме. Значи в някаква баня, това нашата баня ли, някаква вана, всичко е толкова ръждясало. Това е отворено ли? Да, това е отворено, някой вече не е взел нещата. Мивка, кабинети, вана. Като туалетната, в туалетната мисля, че да, туалетната е пълна с кетчуп, разбира се, или вино. Да, не знам как сме заспали тук, как сме се озовали и все още въпросът ми е в главата, дали това е нашия апартамент. И защо така ми допада как тук ставаме, нали, някакво такова, и отиваме в друга стая, която е тотално празна. Няма врати, те са ги откраднали, всичко са откраднали. Друга стая, в която отново нищо няма. Това е доста, това е доста малък апартамент. Чак си обърках думите, защото наистина съм шокиран. Но, какво такова? Нека ви. Да, тук има други апартаменти, които не мога да ходим в тях. И какво те правим? Няма никакви стъпки, няма никакъв звук. Чай, има ли спринт? Има спринт. Скачане? Не. Клякане? Не. Инвентар? Нещо? Не, чай, ако не си някакъв бутон, може да ми изхвърли от играта. Че те игри са такива. Играта е безплатна, между другото. Слезем по стъпките, ние просто левитираме, защото няма никакъв шум. Да, всички са затворени. Нека отим навън, да видим какво ще има. Добре. Единствено, почва някаква музика. И тук е някакви стълби. Там, там искам да отида всъщност. Тая музика означава, че нещо ме преследва. Защото това игра е предложена от вас, между другото, в коментарите някой беше написал: Хари, пробай играта Two Lines. И я потърсих и си казах: добре, що да я пробвам, изглежда интересна. Би трябвало около 20-30 минути, мисля, че така пишеше. Но като ги знам тези 20-30 минути на тези игри, обикновено може да е и 10-15 минути. Това е някаква различна врата, между другото. И тук пише улиците. Минуич? Минуич? Нещо такова. И това е Блок Стрит. Ма с CH. Това други са? Мейдсън Стрит. И това пак е също, да, също е улица. Има такива места, които са барикадирани. Значи нямам никакви бутони, с които да... Примерно да се опитам да отворя вратите. Май, тук е барикадиран, май. А не, отивам някакво друго място. Не, аз все още търся... Оу, ето ги тея. Как му отива при вас? Защото искам да се кача на тея отгоре. О, и тайма. Да, ма тук също е блокирано. Тук е някакво пътче. Оу. Здравейте. От това ще ме отведе сигурно някакво хубаво място. Ама те там са тя, на които искам да се кача. Обаче ги няма. Elroy Street. Мейдсън Street. О! Тук мога да се кача. Да, и тук някъде отиваме извън картата. Обаче е барикадирован, така че може да се махнем. И между другото, сега когато го изкачваме това, защото ще бъдам доста бавно. Защото спринта е... така, или като... като кола. Трябва да набираме лека по лека. Не е като цъкна бутона веднага да има спринт, а лека по лека си ускоряваме нашето движение. Което е много забавно. И като се забием някъде, и спринта спира и той. И трябва отново да набираме скорост. Но да, докато гледате това видео, може да виждате, че не е обработвано много и тук има някакви цвета. А, не, отражение има. Защото в момента, като гледате това видео, аз ще пътувам. What? Какво? О! Чакай, какво?
Какъв е то? Чакай. Оле, побиха ми тръпки. Е, това е някакъв базик, нали? Това... Да, това... Ооо, не. Чакай, аз как мога... Тъй. Аз трябва да отида там. Той дойде от там. Аз как мога да отида там? Оф, трябва сега да го доджна. А, но да, така че... Ще има... Оф, майко, той идва... Ще има някакви по-различни видеа, ще се опитам ги запиша по по-интересен начин, защото няма да съм в, нали, моя апартамент. Ще бъда на друго местенце, ще разберете скоро. Ако се получат тези видеа, ще бъде много забавно, защото искам тествам нещо. Ох, майко, дай сега с тебе да тестваме нещо друго. Дай сега, идвай. Ох, мале. Какъв за бога той е? Трепери! Набери. Мале, човек. Ако ми гледате видеото от доста време, ще разберете аз колко мразя такива игри, в които някакъв ме гони. Добре, ох, аз съм доста бърз от него. Значи сигурно това ще е съществото, от което трябва бягане. О, майко, чакай, загубих гласа. Окей, това беше отвратително. Значи като се ускори някаква музика такава, тогава той е близо до нас. Защото в момента явно не е. Така, тук е някакви други улици. Бакман, Батман, Брадбъри. Как са те улици, човек? Трябва да намерим отново някакви стълби, сигурно. Ама тук няма нищо. Ай, тук е малко, маля, къде се изкрива това? Ах, вие какви сте гаднички. Ги скривате те улички. Аз съм някакъв нов човек тук. Аз мъж ли съм, жена ли съм в играта? Тя да знам, човек. Като какво да играе? Здравейте, аз съм Сюзан. И днес се събудих в една, в моята баня, която трябва да направя реновация. Цялата е ръждясала, ако гледате, така че може да цъкнете бутона за donate, за да мога да си направя реновацията на банята и да мога да се снимам и да си правя селфита от нея. Не знам, това може да е някакъв нов герой в нашите видеа. Сюзан. Защо Сюзан? Аз не познавам Сюзан. Къде да отида? Какво става от кой е човек? Аз съм отгоре на сградите. Аз съм върху всичко. Аз съм над всичко по-точно. Оф, тук похотива някакво друго място. Не искам хвана сам. Това не ми допада. И там имаше едно мощче. Тос къде е? Тос не го чувам. Не го виждам. Може сме го изгубили? Ма най-вероятно не. Предполагам, че е някаква така игра, в която той винаги знае къде сме. И аз просто трябва да се движа. Целта е да разберем каква е целта на играта. Не се базикам. Буквално това пишеше. О! Ето, добре, вече не приближава, защото аз тук почвам се млатам. Да се... Брат, какво говоря? Да съм млад, я исках кажа. Наляво надясно. Значи той отива... Чакай. Той беше спрял за секунда. Интересно. Да, тук съм от друга страна, стои оттам се качих. Со нагоре ли трябва да ходя? Тук слизам обаче. Нямам какво друго правя. Ще ще забавя, ако имаше скок в играта. Да мога да се мятам от тея. Буквално съм задържал спринта. И сме като Формула 1 такова. Сигурно сме в град. Ние сега минаваме през села, не в град. Това тук започва са малко по-прави тея стълби. Тук как трябва да се нарича, то също таки са пожарникарски стълби. Не пожарникарски, ами за ако има огън. Ма да, пожарникарски, ами скажи също. Ааа, кой там има някакви... О, его е! Ей! Здрасти, врачет! Надявам се да не се видим с тебе. Може би малко тъжно, че той няма да ни настигне скоро време. Защото ние сме наистина бързи. Тук сме на доста по-високо, мисля, че да. Лека по лека се изкачваме. От кой игра е това? От около 10 минути някъде. Тук имаме доста нависоко, чакай. Да, това сме вече на високите букове. Ами да видим, къде ще отим? Портите на рая? Ще ме пуснат ли там? Абе, защо се спъва моя в тези стълби, човек? Разбирам сега, виж какъв спринт удрям изведнъж, някакво качва по 200 стълби на секунда. О, да, това изглежда много интересно. Искам да погледам къде е тоя. Ето го виждам! Едва се вижда в далечината. Да, значи е тук отдолу на този блок. Значи е самите му близо. Трябва да се движим някак, човек. Да им къде ще му направи това. В още сгради, които левитират.
Какво? Какво? Те са доста години напред. Няма блокове, които стоят и са тязан. В Селево, колко високи блокове? Кой е най-високи? Ама и... Също не знам. Мисля, че има един с 20 етажа или няколко... Или два, не знам. Аз съм бил в 8 етажен, а не бил съм в по-висок всъщност. Но какво е това, брат? Тук ще събим ли с това? С това ринг ли трябва да е? Само боксовите ръкавици ми. Липсвате трябва и мога почвам тоя. Но да, идните дни се надявам да мога да пробвам малко по-различни видеа да направя. Защото ще имам някакво време за убиване, макар че няма съм в Севлиево. И да, надявам се да се получи по-точно. Те видеята аз мога да направя са интересни. Ама това тук с този спринт... Брат, къде отивам? Защо ми сърбино са толкова много? Някой ме споменава. Не, то какво беше като някой те споменава? Че кихаш май. Нещо такое имаше. Значи човек... Как те? Цял ден нищо ми няма. И като почна с нея видос, но съм е сърби, губя си гласа изведнъж. Оф, сега тук на къде? Гледай, на там, на сам. Аз ще отивам нагоре. О, тук има нещо, чай. Ууу. Кво е това, бе? Аре, движи се, човек, мале. Тук ли трябва да? Някакво... А! Това не е ли? Не, това не е същото място, откъдето... преди малко бяхам. Не, същото е. Знаете ли, какво искам да изчакам тоя? Искам да колко време ще му отнеме да дойде, значи. Така, трябва да дойде от ето тук. От ето тук, откъдето ние сме дошли. Нека видим. О, ето го, идва. О, добре, той е бърз. Не, не ме интересува. Влизам тука. Сега. О. О. Моля? Чай. Тя врата са интересни. Това. Друга врата. Защо е на високо? Защо е това? Как върви по мрежа? Е? Чакай. Това са стълби на тавана. Чакай, какво? Къде се набираме, брат? Това нещо модерно ли? Изпуснал съм някакви години от живота с тая мода. Защо върви по мрежа? Е? А това е на... Това е... това е доста... червено. Защо е на тавана? Това ми е един от въпросите. И какво е това? Чакай, как трябва да се обърна? Чикаго... А, това е билет! Билет за пътуване, някакъв куфър... Чакай! Има две тела тук. Да не би нашата жена да не е изневерила? Това ли? Защото това, което пише в страницата на играта е, опитайте се, като стигнете края на играта, да разберете каква е, нали, историята, какъв е смисъл на играта. Защото, значи, ние сме ходили някъде, или сме искали да отидем някъде, обаче сме доказали билета или нещо такова, не знам, защото е зачеркнат. Има две линии, чай, билета има две линии, играта се казва две линии. Да, добре, върнали сме се от някаква екскурзия, тъй казвам, нали, командировка, не екскурзия. Хванали сме жена да ни изневерява. Ние сме ги тук шляс с ножа или да знам, не знам какво друго е. Това ние ли сме? И каза... Чакай. Добре, това е доста отвратително. Това е прекалено отвратително, брат. Ти буквално гледаш цвете в туалетната ти. Само трябва да го поливаш адреналина. Трябва да пускаш водата. Това, което пише, е търсетне в края на нивото розово. Аз виждам червено. Розово. Това не е розово. Тука. О! Сега вече прави смисъл това, две линии са за живот. Значи жена ни е била бременна, но дали от нас или от любовника? Доста забъркано стана тук. Хапчета сме пили, какво ли не. Значи първо сме ги накълцали, с това сме дошли тук, видяли сме теста, или те да знам, пили сме хапчета и сме легнали и цялата вана е червена. Какво?
You're not to chase. О, добре, добре! А? О, добре, станах от стената. То с нещо казва, обаче въобще не мога да разбера. О, не мога се движа. You not to check yourself first. Create by Matrix, the game and office system. And keep an eye peeled for Nemesis. А, това е някаква друга игра. Добре, ядно, не трябва да проверя. Ами, това ми хареса между другото. Допадна ми тая игра. Хареса ми, макар че мразя такива неща, с преследване, което нещо преследва винаги и знае къде си. Макар да мразя такива, тук беше направено доста, доста по-слабо. Защото наистина имах спринт, който беше сел на Супермен. Разбрах с 5 км пред него. Трябваше да го чакам по 2 минути да ме настигне. И... Да, но като цяло ми харесва това с тези стълби, че ставаме някакви... И харесва ми също и историята. Ако не се бях огледал, може би нямаш да разбера толкова много неща. Но мисля, че правилно разбрах нещата. Ако вие имате някаква друга идея по какъв начин сте разбрали, нали, историята на играта, напишете в коментари долу, ще бъда много благодарен да прочета и вашите мисли за тази игричка. Но като цяло интересно, допадна ми наистина много. Искаше ми се да има още повече някакви елементи, някакъв малък джъмпскер, той да ми присъда по-агресивно, бих казал. С тези стълби беше малко объркващо, макар че мисля, че от първия път оцелих правилния път, не знам дали има грешен път, това ми е също интересно. Така че мисля, че от тук ще бъде това видео, хора. Благодаря, че гледахте. Ако искате още подобен видео, ударете бутона за харесване, абонирайте, станете Харибо. В Sunday Heavy има Харибо мърч, а в GPLBG мой спот е кода HARI за още 5% бонус намаление по всяко ново време на цялата ви поръчка. Така че всякакви линкове ще намерите долу под видеото, описано в коментарите. Но да, хора, сега е време за златните Харибота. Членовете на този профил, които ще бъдат списани тук до мен, така че абонирайте се, който е член, който по такава профил изглежда още повече видеа. Това беше игричка, предложена от вас в коментарите. Така че виждате, ако пишете коментари, аз ги чета, всеки един коментар чета или поне се опитвам, понякога YouTube бъква и не мога да прочета всички. Оценявам коментарите и оценявам предложенията за игри всъщност. Също така имаме Discord сервер, това забравям да го споменавам, имаме Discord сервер, в него може да комуникирате по-лесно с мен или да предлагате по-лесно някакви неща. Примерно Хари, снимай, нали, предлагам ти тая игра, Хари, предлагам ти това видео да реагираш на него, някакви неща. Така че да може влезете в Discord сервера, отдолу има всякакви линкове, може да ги намерите. Така че, бро, че гледахте, до следващото видео и довиждане!